Гледайте ме в YouTube. Гледайки световното първенство по футбол в Бразилия 2014, някои отбори ме впечатлиха с тяхната игра, но някои разочароваха, като например отбора на Испания, който почти вече изгубил, даже изгуби всички видови шансове за по-нататъчно класиране. Впечатли ме отбора на Холандия с тяхните мощни атаки по крилата, по средата и по всички краища на терена. Той е първият отбор, който се класира в другата фаза на турнира. Бразилия можеше и тя да се класира на същото ниво, но не можа да успее срещу Мексико. Затова аз държа за домакините. Ако домакините не станат световни шампиони, тогава, когато я няма нашата страна България, аз държа за родината на лалетата, т.е. Холандия. Край на диалога.